Отличието се присъжда за обективно представяне ролята на палатата като най-голяма работодателска организация в страната и за отразяване на нейната позиция по актуални проблеми. Наградата беше връчена на програмния директор на телевизията Милена Данева. След церемонията тя сподели, че получаването на такава положителна външна оценка е изключително мотивиращо. За всяка медия и за TV Plus в това число, получаването на една награда, свързана с нейната обективна работа, е огромна чест, безспорно. Обективността по актуални проблеми в деловия и бизнес и политически живот в страната е основен приоритет на TV Plus. Аз искам да благодаря на всички колеги, които всъщност заедно заслужават това отличие. TV Plus беше отличена на базата на комплексна оценка, водещо при формирането и е обективното отразяване на проблемите на бизнеса. Две са нашите цели и задачи. Това е да облекчим живота на фирмите и да направим икономическа среда в България по-атрактивна. Всичко, което правим в тази посока, бихме желали да достига до широката общественост. Този, който го отразява обективно, разбира се, че се отбелязва всеки път. На церемонията по връчването на 22-те годишни награди на Търговско-промишлената палата присъстваха социалният министър Ивайло Калфин и министърът на регионалното развитие Лиляна Павлова. За новините на TV Plus Емануела Георгиева.